Областният управител Виктор Янев и кмета Методи Чимев сложиха подписите си върху допълнителното споразумение, с което Дупница стана официално част от състава на ВИК Асоциацията за област Кюстендил. Така беше финализирано решението на Общинският съвет за присъединяването на Дупница към обособената територия на единният воден оператор. За сега единствената община, която отказва да се присъедини към състава на асоциацията, е Сапарева баня. Самите членове споделиха по отношение на бъдещето на асоциацията, както и опасения от това дали ще бъде присъединена към асоциацията община Сапарева баня, тъй като знаете, че вече на територията на 14 области, т.е. консолидирани области, бяха приети генералните планове, така наречени пипове, за да могат да бъдат влети в самите съоръжения, достатъчно финансов ресурс по отношение на експлоатацията както на водоснабдителната, така и на канализационната мрежа и естествено предоставянето на тези услуги. Водени са разговори с кмета на Сапарева баня и общинските съветници, които по думите на Виктор Янев ще доведат до положителен резултат. Област Кюстендил да стане 15-та област в България с консолидиран оператор. Това ще даде възможност на областта да кандидатства за европейски средства в сферата на ВИК услугите. Водени разговори с Министерство на регионалното развитие по отношение на това дали ако евентуално нямаме присъединяване на община Сапарева към асоциацията, т.е. нямаме една консолидиран оператор, дали ще имаме възможност да разчитаме на някакъв финансов ресурс по отношение на изпълнение на така наречени генерални планове. Имах уверението от страна на Министерство, че съобразно бюджета на страната могат да бъдат определени някакъв финансов ресурс. Знаете, съгласно генералните планове, сумата, която е необходима за изпълнение на и подобряване не само на водоснабдителните услуги и на канализационните за територията на тази обособена територия без община Сапарева са към 56 милиона, 55 и нещо, не мога да цитирам точната сума, но близо 56 милиона лева. На заседанието беше определена и вноската на държавата към бюджета на асоциацията, която е в размер на 17 000 лева.